В структурата на личността силата е същността на личността, защото е преживяване на ценност и значимост, които са в основата на човешкото разширение и развитие по пътя към себеоткриване. Силата е свързване на цялата личностна природа в смела себеизява. Силата направлява всички компоненти в структурата на личността и ги усилва спрямо чувствата, които човек преживява. Силният човек съществува чрез силата си да напредва към успех, удоволствие и да се разширява към същността си. Силният човек е силен в стремежа си към радост. Слабият човек е смалил чувствата си за смелост и сила, за да се съхрани, като се самоограничава. Слабият човек има сила за разширяване на страха си. Страхът също влияе върху всички компоненти от личността, като ги отслабва. Страхът отслабва всички компоненти, като отслабва смелостта за чувстване на сила и предприемане на действия към успех. Страхът е малкият аз, защитният обръч, който държи силата и личността свита, стремежа да я пази, но така я ограничава. Силата ще се промени лесно към слабост, ако не е сила за свързване с обич и приемане на себе си и другите. Слабостта ще се промени към сила, когато е съпроводена от чувство за стабилна собствена стойност. Силата е съществуване на промяна към слабост, щом е непривързана към обич. Обичта е сила, слабостта е прикрита зад страх, сила и обич. Виж всички видеа от универсална духовна система щастие тук.